Благодаря ви, вие сте тук. Защото аз съм гражданин на този град. Само моята адресна регистрация е в София. Тук няма адресна регистрация. Но целият така, тялом и духом са тук. Той град ме моделира мен. Ако бех попаднал в Варна, или някъде други. Или в Одеса. Но решили майка ми, баща ми, майка ми такова родини. И говоря за тия хора и за себе си. Какво значи така един голям поет, един голям художник? Той не пада от луната. Той живее в един град. Той е в рамката на едни пейзажи. След хората на този град. Непрекъснати отношения. И те в много голям смисъл, големия смисъл на думата, го правят такъв, какъвто е той. Аз имам честа, че не съм изминал на този град хилядно от секундата и на тия хора, с които съм живял. Мога да го затрупам с имена. Някои от тях са ваши бащи и майки. Някои от тях са ваши брати и сестри. И много от вас сте мои. Айде да не става много сантиментален. Той влак за Бургас е тъй бавен. Аз сънувам дъждовния плаж. Там е моят живот, моят странен и единствен словесен пейзаж. Там съм целия аз, там забравям, че съм кратък и лош, че съм аз. Глас на Гларус и аз осезавам той целия свят, там Бургас. Аз умирам от нежност и ярост, аз се мислех за подвиг роден, глас на Гларус, о, писък на Гларус! Възмутителен спомен за мен. Умра ли, къщата ще стане пуста. Умра ли, къщата ще стане няма. И ще извика мама, ще почувства, че ме няма. И как тогава в къщата голяма ще се усмихва мама, ще живее. О, никога не казвайте на мама, синът къде е. Тя няма да повярва, че земята завинаги ме е прибрала и на дърветата, и на цветята ме е раздала. Тя като сянка тихо ще излиза и ще ви пита, няма да ви слуша. Видели ли сте бялата ми риза по вода и суша? По вода и суша. Мамо, и аз ще се завърна както винаги. И както винаги най-неочаквано прозорецът ти ще изпълня в тъмното. Не ставай изненадана от стола си. Не падай в ръцете ми. Погледай ме и позволи ми да сваля палтото си. Да насека дърва и в нозете ти да коленича, да запаля печката. Над куфара ми се склони усмихнато, над дрехите ми, книгите ми, мислите. И докосни ги, моля те, накарай ме отново да обикна тежината им. Не се страхувай. Пристъпи в душата ми. Прозорците избърши. Пред някого гостоприемно разтвори вратите й. Върни на огледалото и блясъка и изпълни изчупените съдове със сребърната влага на очите си. За да живея,
за да нося винаги в мислите си твоето присъствие. Мамо, не остарявай, моля те, и никога не вярвай през деня на огледалото. В очите ми се гледай непрекъснато. Съпротивлявай се срещу тъгата си. За здравето си се бори отчаяно и защитавай, моля те, душата си от бръчките, от пясъка на времето. Не казвай, че е суета. Понякога си освежавай с червило устните. И не умирай, заповядвам ти. До края съществувай в живота ми. Явявай се в най-страшните ми сънища с бялата си рокля. Съзерцавай ме, за да се обърна стреснато след някого и да те видя в дъжда, в прозорците, в балконите, в дърветата и в себе си. Мамо, не ме изоставяй. Мамо! Позволи ми да мисля за тебе, да си спомня за тебе, отново да се влюбя в тебе. Бъди ми и жена, и сестра. Аз не мога и не зная защо, но не мога да приема, че всичко е просто акробатика някаква в тъмни и самотни квартири. Самотна извънтяща възбуда, с която ме измамва коняка. Лъжа е оркестъра, който засвирва, и ръката, която ме търси, и жената, с която аз станах и танцувах твист. Аз не мога да живея без кратките срещи по крайбрежните улици, просто да потъна в дълбоката сянка на дървото, което се вслушва в гласовете ни. Колко е смешно, а е страшно, когато те няма. Под дървото, което забрави гласовете ни, смешните думи и прекрасните думи, които ти отнесе със себе си. Мила, позволи ми да мисля за тебе, да се влюбя в тебе, отново да повярвам в тебе. Бъди ми и жена, и сестра. Съществувай, неизвестно къде. Съществувай, неизвестно с кого. Съществувай. И си спомняй за мене понякога. Наистина ли си отива лятото? Наистина ли? Лятото ме гледаше, с очите си отново ме целуваше, а вятъра се блъскаше в роклята, прегръщаше нозете и докосваше по устните и сянката на залеза и цялата неспирно е люлееше. Завиждаха му, може би, ръцете ми. Завинаги ли? Лятото ме гледаше. Очите му отново обещаваха за връщане, по-хубаво от първото. Ние влюбените вярваме на лятото. Ние влюбените винаги потъваме в очите му дълбоки, в най-дълбокото, където са зелените съзвездия на сълзите. Ние вечно се усмихваме и устните ни вечно са оплашени и вечно искаме да задържиме за минутка лятото. Наистина ли си отива лятото? Наистина ли? Бързо се притискаме и махаме сърцете си, и гларуса, и вятъра, и залеза тържествено ще съобщят на всеки, че за София с влака в 10 си замина лятото. По дяволите! Всичко е известно. Известно е, но все пак оставете ме да се отдавя в погледа на лятото, да ме вълнува беглото докосване на медните й колене и в пръстите замрежили лицето ми изопнато, да прозвучат тръстиките с Розополски. Какво, че е известно? Оставете ме да й говоря и да вярвам с някакво забравено детинско изумление, че ме обича, че е много влюбена, че винаги ще ме обича. А лятото ми маха дълго с ръка. Ах, лятото не искаше да си отиде. Морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега. Едно момиче, ах, едно момиче, морето не изхвърли на брега. Остана само кърпата позната, да се прелива с белите вълни. Момичето обичаше моряка. Моряка всички хубави жени. Остана само кърпата с червени и лилави ресни като преди. Ние плакахме безшумни и смутени, изкочихме в студените води, до дъно преобърнахме морето с пръсти посинели от тъга, да търсиме момичето, което морето не изхвърли
на брега. Кълна ви се. Аз всичко бих повторил. Аз всичко бих отново изживял, излюбил, изпътувал, изговорил, измолил и изплакал и изсмял. Аз бих повторил целия си дивен и кратък свой живот до днес, със същия безмилостно наивен и въпреки това измерен жест. Не съжалявам. Както съм заставал, пак бих застанал, малък и велик, и с яростен замах бих защитавал най-пустия си ден и час и миг. Над всеки свой изгубен ден с вопъл бих паднал аз по гръцки ритуал, и както върху мъртвия Патрокъл Ахил сина Пелеев бих ридал. И съм ридал, самотен и незнаен. И пак в същия Бургас до ужас съм се чувствал осезаем и изумен съм викал: жив съм аз. Но аз съм жив. На гарата съм в 9. Под златния луминесцентен диск локомотивът е пробуден лебед. Приемам възхитителния риск да бъда жив, не някакъв излишен и мъртъв Христофотев да съм аз. Роден в Истанбул 30 годишен, но българин и жител на Бургас. Бургас е най-жестокият театър. И аз съм сам, без никакъв декор. По-гол съм аз от северния вятър. Не ме оставяй ти, мой малък хор. Бързаш ти. Не можеш ли да бъдеш безмълвно анонимен, но щастлив? Решил си да си спомнеш, да се сърдиш. Аз искам да повярвам, че съм жив. Thank you.